надалече да може да се ви колко си. Ела тук, пс. Ела тук. Томи, ела. Мръсен. Много мръсен. Малко. Ела тук, пс. Бягай, остави го. Ела тук. Томи. Да покажа на бялата кот какъв си мръсен. Изми. Колко е дълъг. Това се казва улична котка, мръсна, дворна котка. Ма не е бил друг път така, мамо. Той ще се поиси. Ще те удари. Деде, не го ядосвайте. Мислиш, че искаш да играеш, ще удари. Добре, не го ядосвай, не иска да те хака. Няма, не забива. Обаче не си забива това. Айде, ела. Томи, айде. Да се гушкаме. Стани прави точно така. Така. Само за снимка. Дай. Покажи ще и двете лапи да ти. Дай лапички. Дай нагоре лапички. Ела. Стани прави. Айде. Ти му покажи лапите и той. Айде. Томи. Ето. Айде, ма. Айде. Така. Сега ще го изгониш. Кажи нещо, кажи мяу. Сега няма да кажа мяу, защото е наяден вече. Айде мякайте. Айде мякай като отделя. Пс. Ела тук. Иди по-далеко. Ела. Айде. Галовен той. Кажи мяу. Ето, сега ще поиграе. Така. Бръсти по крака. Кой е живял в мазето, така изглежда. Който е живял в мазето, така изглежда. Мръсен. Покай ми печката, къде е легнал котарака. Ай, стигам.